la circ. Ce mai stă mai persoană pe 16 ani și tot o să-l facă la urmă.
Да,
Thank you.
Se vizia mișcă, dobre. Sau un timp trebuie, drăguț. Hai, stoite su celata, stoite. Po dobre da ne viznaat cui. Готови ли сте, другари? Сега. Три пъти кой каза? Правим го веднъж, втори път, зато и трети път. Сега е 7:05. 7:35, както ви обясних на всички. Поколите ли знаете къде? Готови сте? И кой каза? 8, 9, 10, 11, 12! Откъде сме? Кепече! Кепече! Какви сме ние? Не си половина! Слава ти, Боже, на година! Най-добрата класна! Трайчева! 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 И сега втори път! И кой каза? 8, 9, 10, 11, 12! Да! Откъде сме? Кепече! Кепече! Какви сме ние? Ние си половина! Какви ще станем? Слава ти, Боже, на година! Трайчева! Трайчева! И кой каза? 8, 9, 10, 11, 12! Какви сме ние? Не ти помня! Какви ще станем? Смърто ти помни на година! Най-добрата класна! Трайчева! Трайчева! Ja,
Thank you.
Ai, mă, că-și ce-am venit! Ai, mă!
Така, има ли още? Няма. Значи първо фотографа ще ви снима, след това с видеото, с кой казвам, нали? Погледнете насам сега. Към мен. Не чувам нищо. Кой каза? 8, 9, 10, 11, 12. Е! Полюбовки! Вижте стане! Мафиоти! Това е нашата класа! Тимова! Какво правите? Двойки пише с лекота! Откъде сме? Езикова! Езикова! Стойте, стойте, родители да ви снимат! Снимай си! Да остава без...